Здравейте, казвам се Мартин Димитров, се занимавам с вътрешни ремонти. Днес ще ви представя как да направите профилактика на вградено казанче гроя. Първото нещо, което трябва да направите е да махнете капака, като вдигнете нагоре и след това отгоре си го... След това махаме това върхуче. Ще ви трябва една отверка права, за да може да спрете кранчето, водата на самото кранче. След това ще трябва тази мека връзка да премахнете от става на ръка, стига да не е стягано с ключ. По принцип тези меки връзки не се стягат с ключ. Ето е така. Ако тази част ви пречи, също може да я премахнете. За сега не ми пречи, ако ми попречи, ще я премахна. След това, ето тук, може ли да покажеш? Ето тук има една пластина, която трябва да я бутнете навътре. И след това, това нещо да може да го изкарате. И се дърпа се надясно, след като бутнете пластината. Сега ще ви покажа, за да може да я видите по-добре. Ето това е самата пластина, която се натиска и това се издърпва надясно. Ето това ви е пълнещия механизъм. Напълнете колко да се пълни водата. И тук има една мембранка, сега ще ви покажа. И това нещо се развърта. Тук сме го разкопчали вече. Една мембрана, която се сменя и която може да създаде някакви ядове. Ето е това цялото нещо. Да кажем мембраната. Да, това е случай. Обясни какво става с мембраната след време. Обикновено или буклуци се влизат вътре, или се къса, което е по-вероятно. И каданчето продължава да се тече. Да, тече постоянно, докато Не се смени мембраната или самия механизъм. махнем изпразващия механизъм. Тук има един преливник, това е едно като тапа. Развиваме го обратно на часовниковата стрелка, като тя водата се установява. Ето това представлява. А по-надолу вече леко наляво, след това надясно и да се го извадим. Ето това е изпразващия механизъм. Обикновено нещо, което му се разваля е тази гумичка. Тя се подменя и мисля, че няма да имате проблем. Сега ги сглобяваме. Първо се сглобяваме изпразващия механизъм. Просто си го вкарваме. Оцелваме дупката, където трябва да влезе и съвсем леко натискаме надолу. И то се получава едно щракване. По същия начин слагаме ята и вижте как има тук две бабунки, които трябва да са леко наляво. И след това трябва да станат успоредно с казанчето. Сега ще поставим и пълнещия механизъм. Така. Ето тук има едно като шина и тук трябва да го вкараме. Може да не е много лесно, но това е начинът. По такъв начин сме го изкарали, така трябва да го вкараме. И сега вече си навиваме меката връзка. Вкарваме си тази гумичка. Не е нужно да стягаме с ключ. Тази мека връзка е направена да може да се стяга с обикновено на ръка. Добре. И сега пускаме водата да се пълни. Докато се пълни самата вода, може да се сложим бутона. И по същия начин отдолу нагоре се слагаме бутона. Натискаме леко нагоре и той се щръква. И сега като се напълни, ще пуснем водата, видите. Сега ще ви покажем, че казанчето се работи нормално. Първо пускаме малко вода
И след това може да спусим главата. И това, дами и господа, за днес толкова. Хубав ден ви желая.